Пуста хора, аз съм Монстър БГ. Стабил. Абе, вземи един диамантен меч, го спокойте от боя. Да. Сега ще направя едно бързо ревю на един много як сървър. Warp View. Тук да се репарвате брони, да се енчантвате. Нали те звезди? Къде си? Защо пак се оживаниш? Така съм. Да. Къде си, бе? Аз съм. Къде? Виж ли? Енвили, да, най-прости Енвили. Виж ли ми скина кафе, ако? Аз съм си го правил. Първия Warp View. Да, после е бенч. Нека да отидем на Warp Bench. То е същия тук. То е Warp Bench тук. Да. Абе, Отива на Warp. Не бе, чакай да го разгледам и хората да разгледат сервера. Виж ма. Това е Warbench. Крафтинг тейбъли, нищо особено. Дроп парти. След малко може да направя мъничък евент. Я ми дай флай. Що? Дай ми флай. Така май може да отваряш. Не бе, спокойно, аз няма да отварям. Искам само да покажа ларповете и така нататък. Дай ми флай просто. Да. Мерси. Не мога да отварям. Отваряш, да. Да. Това е Warp Drop Party. Над спауна. Нека спаун да го покажем хубаво. Напиши Warp Enchant, то пак не спауна. Да, ние го виждаме, брат. Малко тъпичък е спауна, но това е заради, защото скоро го рестартирахме и го пуснахме пак. Да. Warp. Тук до кой левел е? Той бе. 30. Добре. Warp не е End. Аз нямам флай на него, човек. И ти нямаш някои команди. Мерси. Warp нищо. От Bedrock, Glowstone и Quartz. И една лампичка. Bedrock бълнуваш, това е обсидиан. Обсидиан. Да, обсидиан, Bedrock, Glowstone, Quartz и дърво малко и там. Отие на Warp Jump сега. То на Warp Drop Party обаче някой го развали джампа. Ай пак да ми дадеш флай, че ми изчезна някъде. Ела на Warp Nether. Обаче малко ще ти полаги. Warp Nether. Остатка е. Ела тук с Optifine, бе. Ела тук, не ме би, бе. Ела тук с Optifine да снимаме. Пичовете. Слушай една зомби глава, бе. Да сме пичове и двамата. Де ти я взема аз пак? Нали имаш геймото, бе? Да, и по... Слушай я. Вземи така я служи. Аз пак побъркам тук, чакай се. Командите са на юзърите тези. Какви китове имам и бат, Георги? Сори. Вземи го. Вземи китовете, знаеш ти са яки. Да, тук не ми дава. Ела на Warp SMS, последния. И да. Дай ми флай, читка да показвам отгоре и тъй. Чай. Чай, че след клипа трябва да правя. Ранг, сори. Ранг, сори, струва 50 стотинки на номер 1096. Текст The Ender God. Dender God. Де рекламира сервер докато се така. Ранг Deluxe струва 2 лева, номер пак същия. 1000 и тъй. Тук пак е същия текст. И последния ранг с оплия. Не знам, май Deluxe Craft Plus е с оп. Deluxe Craft. Не знам дали е с оп. Ето пак същия, обаче с крафт отзад. Тук е само Deluxe, тук е Sorry. Чакай. И вземи китовете да ги покажеш. Кит, човек. Знам защо не са. Sorry, 16 легендарки. Кит, Member. Iron Key. И кит.
И Kit Potion. Чакай, че тук. Тия поушенки, какви са бе, човек? Слушай си ги в Ender Chest, сложи си ги в Ender. Нямам ец. Нали, Ender Chest. Ала и го Ender Chest, бе. Абе, така ли? Ай, готово. Не си сложил обаче и другите поушени. Абе, няма клир направо, че не така. Какво? Напиши клир и името ми, Monster. А, Та, скина съм си го правил, някой ако иска такъв, ще сложа... аз го правя. Ще сложа скайпа в описанието, който пак ма клирни. Който иска, нали, да се направи като моя скин, само нали, да поиска. Аз ако трябва ще му помогна за скина и така. И чао, аз бях Монстър, тук с мен беше Звезди. Чао.